Здравейте, уважаеми зрители на здравния подкаст на агенция Блиц. Намираме се в кабинета на доктор Силвия Сапунджиева, която има дългогодишен опит и висока квалификация в областта на дерматологията, естетичната дерматология, дерматохирургията, детската дерматология, венерологията, болестите на косата и ноктите. И понеже се предполага, че есента е сезона на листопада и на косопада, затова решихме да ви посетим и да ви зададем няколко въпроса, но преди това може ли да се представи и да разкажете малко повече за вашата висока квалификация. Здравейте! Много ми е приятно. Казвам се доктор Сапунджиева и съм с над 8 години опит в клиничната и естетичната дерматология, като ежедневно се сблъсквам с всякакви разнообразни проблеми, по-скоро да го наречем така. И със сигурност косопада в момента е много актуална тема, която касае и засяга не само дамите, но и мъжете. Така че това е нещо, което в момента актуално много интензивно се занимаваме и работим върху този проблем. Казах, че есента е времето на листопада и косопада, но така ли? Има ли някаква сезонност? Разбира се, че има сезонност, но преди това да разберем има ли косопад или не, аз по-скоро бих насочила вниманието така. Знаете ли какъв е нормалният брой косми, които падат от нашия скалп ежедневно? И въз основа на този отговор вече може да си дадем сметка дали става въпрос за косопад или не. Всъщност отговор е между 100 и 120 косъма, което е нормално. Това е нещо физиологично. Това при ресане или изобщо? Изобщо. Не само при средстване на косата, но и в нормално. При всяко едно докосване, връзване или какъвто и да било начин при движение дори. Така че това е физиологичният цикъл на самия космен фоликул и това е нещо нормално. Когато говорим обаче за повишено отпадане на косата, тогава вече може да говорим за патологично състояние, т.е. за телогенен ефлувиум, така наречената сезонен косопад. Като неговите причини могат да бъдат не само сезонността, но и, да речем, състояние след бременност, в резултат на хормонален дисбаланс, прием на медикаменти, придружаващи заболявания или пък наличие на някакъв дефицит от гледна точка на витамини, минерали и важни компоненти, които са не само за косата, но и за кожата ни. Значи, примерно над 200-300 косама трябва да започнем да се тревожим, но можем ли да ги броим? Не, това е изключено да ги броим, но всъщност при дамите с по-дълга дължина на косата, при всички положения те стават много по-видими. Винаги питам пациентите си сутрин, когато се събудят на възглавницата и въобще в леглото, забелязват ли да има повишено наличие на косъмчета и от какъв калибър са те. Физиологичното отпадане на дългия косъм винаги е съпроводено с активиране на фазата на растеж, т.е. отпада един косъм, но на негово място веднага прораства друг. Когато това нещо се случва, не забелязваме да има промяна в плътността на косъма, т.е. да речем на опашката при жените, или пък да се редуцира, да се намалява структурата и вида на самия косъм. Това вече би било притеснително. Ако този процес, който трае горе около месец-два, се замести с растеж на нова коса, тогава вече всичко е наред. Вие споменахте хормонален дисбаланс, примерно след раждане или може би при менопауза. Това може ли да се компенсира с някакви хормонални препарати и косата да запази предишния си вид? Не, по-скоро третираме чрез външни екзогенни продукти и методи, било то във формата на домашна грижа, с подходящата козметика, било то шампуани, препарати, които да стимулират растежа, или пък да добавим тук в кабинета като процедура, да речем мезотерапията като ефективен метод за справяне с този проблем. Медицината напредва, така че имаме нови иновативни методи. Лазерно третиране, да речем, като последен писък в третирането, който е изключително успешен при много състояния. Вие споменахте шампуани. Съществува ли някакъв вълшебен шампуан, който да спре косопада? По-скоро шампуаните винаги трябва да бъдат балансирани и щадящи. Безсулфатните шампуани винаги са препоръка от наша страна, защото допълнително агресивността от химичен характер уврежда и влошава състоянието, но само на шампуан не бихме могли да разчитаме. Тоест, мъжете, при които може би плешивината е наследствена, какъвто и шампуан да си слагат на главата, не могат да я избегнат. Точно така. Там вече
когато говорим за мъже, заради повишения тестостерон, там говорим за друг тип алопеция, която е различна от сезонния косопат. Така че там нещата имат малко по-различен характер от гледна точка на третиране и на поведение от страна на лекаря. Има ли шанс човек, на когато баща му е плешив, да не е? Рядко се случва това нещо. Обикновено генетичната преекспозиция е водеща и дори в някои случаи при млади младежи, 20, 22, 25 годишни, вече се наблюдава значително уредяване и оплешивяване. Някои дами също оплешивяват като мъже точно тук отпред. Това пак ли на хормонален дисбаланс се държи? Възможно ли е да се компенсира някак? Ами, трябва да достигнем до това какво го е причинило. След обстойно изследване от наша страна, не само започваме най-вече да видим каква е структурата на косама. Има ли някакво заболяване самия скалп, който да предизвиква всъщност това уредяване? Анамнезата, пациентите как се грижат за косата си? Знаете ли, че много често се случва високата стегната опашка да бъде причина за подобен тип оплешивяване? Така че грижата има различни насоки. Разбира се, винаги достигаме до момент, в който пускаме кръвни изследвания, които да ни покажат какво е състоянието на организма, има ли някакъв дефицит, необходимо ли е нещо допълнително да се предприеме. И вече когато установим каква е причината и на какво се дължи, тогава вече таргетно започваме да действаме в тази насока. От вашите думи излиза, че трябва да се грижим не само за косата и за скалпа си. Какъв тип грижа е това? Ами, със сигурност, както вече споменахме, шампуаните трябва да бъдат максимално щадящи, максимално изчистени. Аз не съм привърженик на втриването на всякакъв тип етерични масла в скалпа, защото за мен това води до запушване на костните фоликули и риска да се получи възпаление е доста по-голям. Особено ако говорим и за един мазен скалп. Често срещано явление пациенти да дойдат и вече да са си самоназначили подобен тип третиране с всякакви растителни екстракти и масла, но моята препоръка е те да бъдат преустановени, защото риск от влошаване е завишен по този начин. Правим интервюто в месеца, който е посветен на рака на гърдата и неизбежно стигаме до естетичната страна на химиотерапията. Жените губят косите си, но пък медицината се развива. Знаете ли някакъв метод, при който не губят косите си при химиотерапията? Всъщност, има ли странични някакви помощни средства? Химиотерапията като терапевтичен лечебен метод много зависи от коктейл от активни субстанции, които се вливат, и това се определя от степента и засягането на самия процес, като има случаи, в които не се наблюдава такова отпадане на косата, но обикновено при активен процес, т.е. активна терапия, активна химиотерапия, обичайно очакваме да се преустанови нейната продължителност, след което вече ние пристъпваме към третирането на скалпа. По време на активно лечение, заради активните субстанции, е много възможно да се получат странични ефекти. От своя страна, тежката химиотерапия обикновено води до фоточувствителност, т.е. промяна реактивността на кожата, и третирането с лазер, да речем, би било опасно в този момент. А отразява ли се на косата стресът, менопаузата, лошите екологични условия, при които живеем? Със сигурност, тютюнопушенето е водещо при тези неща. Със сигурност всичките тези фактори имат отношение и оказват влияние върху косата ни. Вие споменахте няколко пъти съвременните средства за предотвратяване на косопат или въобще на даже нещо по-драматично свързано с прическата. Кажете какви са те и човек може ли да разчита само на някакви външни химични вещества или вече има и апаратура? Има и едното и другото, като най-така широко разпространения метод, чрез който се справяме с косопада, това е мезотерапията, като първи класически метод. Обикновено въвеждаме различни разтвори с различна концентрация и състав, които ни водят до създаването, укрепването, стимулирането, растежа на нова коса. Актуалните нови разтвори, ако мога така да ги нарека, е с аминокиселинен състав, който това са важни незаменими аминокиселини, които ни подпомагат този растеж да се случи по-бързо и да активираме този процес, косма да влезе в фазата на растеж на космения фоликул, и
чрез това нещо да задействаме много бързо този процес. И съответно, още някъде на втория месец, след няколко извършени процедури, пациентите сами забелязват новопоникналите косъмчета, които са с малки размери. Относно апаратните процедури, фотона създават един изключителен патент, който ни позволява чрез контролирано нагряване и определена енергия на определена дълбочина, без това по никакъв начин да нарушава целостта на скалпа ни и междувременно да има някакъв дискомфорт по време на процедурата. Всъщност чрез това загряване ние активираме процесите отново на растеж. Това е лазер всъщност. Това е лазерна терапия, точно така. Като тя ни позволява не само да спрем косопада, да активираме растежа на нови косъмчета, но също така да укрепи и самата налична коса да бъде с много по-здрав жизнен вид. Това панацея ли е, примерно, ако косата е много вредена от екстеншъни, да речем, или от прекалено много боядисване, може ли да се възроди чрез лазера? Може, но трябва много балансирано да се съумеят тези неща, да се преустановят някои от тях, ако е необходимо. При екстеншъните, независимо от типа им на поставяне, дали ще бъде с капси или по някакъв друг метод, обикновено на мястото, където се прикача към естествената ни коса, заради придърпването и дължината и тежестта, обикновено там наблюдаваме поява на голи петънца, в които няма косъмчета. И ако това нещо продължи във времето, е възможно то просто да остане в такъв вид. Така че ако нещо подобно се забележи от коафьорите, обикновено те махат екстеншъните и започват съответно насочвали към нас, за да имаме таргетно третиране на засегнатите зони. Как гледате на присаждането на коса и може ли лазера, примерно, да подпомогне неговото оздравяване или не знам? Импровизирам просто. Със сигурност има случаи, в които трансплантацията е предпочитан метод, по-скоро при мъжете, отколкото при дамите, като последващата грижа е много важна. Обичайно след трансплантиране на коса се стартира с мезотерапии, които да закрепят, да подпомогнат задържането на този космен фоликул в скалпа, за да бъде успешна самата трансплантация. И в последствие поддръжката е много важна, за да имаме дългосрочен ефект и успешност. А ако човек си има хубава коса, но как трябва да си я поддържа? Има една американска максима, че всяка вечер трябва да се четка по 100 пъти от едната и от другата страна, за да се махне пръха и да е чиста косата. Да, съгласна съм, че трябва да има средстване на косата вечер, но за мен по-важно е колко често пациентите измиват четката, с която сресват косата си. Това е доста пренебрегвана гледна точка и въобще не само от хигиена такава, но и задържане здравия вид на косата. Така че да, сресване, но и често измиване на самата четка. Казахте четка, но гребен или четка е по-добре? Четка. Четка е по-добре. Четка е по-добре. Добре, но за къдравите коси пък четката е голямо мъчение. Да, така е. Не само. Като цяло средстването на къдрава коса в сух вид ежедневно би било абсолютно невъзможно. Така че в тези моменти, по време на измиването на косата, това е периода, в който може да се среши косата, като включително има едни доста интересни устройства. То не е устройства, ами силиконова четка за скалп, която чрез масажни движения може хем да почисти самия скалп, хем да подобри кръвоснабдяването му и междувременно косата да изглежда здрава и чиста. Има ли някаква цикличност на поддържането на косата чиста? Тоест, примерно веднъж седмично, защото има, нали, една теория, че косата на човека е като, да речем, руното на овцата и трябва да запази този естествен ланолин. Mm-hmm. Тоест, всеки ден ли човек трябва да си мие косата или веднъж седмично или там? Тук говорим за много индивидуални характеристики от това колко се омазнява косата, човек колко често спортува, по какъв начин я стилизира, така че това е много строго индивидуално. Няма някаква рамка, която да поставим всеки един човек в нея и да кажем веднъж в седмица трябва да измива. Няма златен стандарт. Няма златен стандарт, не. Много ви благодаря, доктор Сапунджиева. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Вие бяхте със здравния подкаст на агенция Блиц точно в сезона на листопада и косопада.